Уважаеми зрители, извинявайте за техническите проблеми, просто опитахме хем пуш платен зум да мога да се свържем през Facebook, през едно устройство, но не се получи. Днес ще си поговорим за, само да го превърна, поне съм си го записал, защото искам да съм максимално конкретен. Докато битките на политиците се преместиха на наш терен, т.е. да се биеме помежду си, и скалата на страстите удари свръхчервено, хората се разделиха в момент, в който имаме по-голяма нужда от обединение от когато и да било. До мен отляво е председателя на Български алианс за достоен живот, адвокат Нина Ламбова, отдясно е писателят Ангел Ангелов, а по Viber връзката е Киро Скалата и ще помоля оператора да задържи Viber връзка, за да мога да чувате какво говори Киро Скалата, да мога да остане, тъй като скоро ще му падне батерията. Бате Киро, ти си давай с въведение и после ние ще продължим да довършим. Така, скъпи приятели, уважаеми зрители и врагове. Само да кажа, моля ви зрителите да кажат дали се чува добре. Ако не се чува Бате Киро, няма да го видите, ще го доближиме хептем до микрофона. Просто да кажа дали се чуваме ние и дали той се чува. Дали се чува, за да може да... Горното душко, не долното. Изчезна. Ти го намали. Ето сега. Ето къде долу в английски горе нещо. Добре. Чуваме ли се? Чувате ли Бате Киро? 1, 2, 3 проба. Чува ли се? Нека някой да напише дали се чува. 1, 2, 3 проба, чуваме ли се? Бате Киро, давай по-силно говори, давай. Окей, съжалявам, че не сме заедно, но аз съм се закатал малко на друго място и никой не може да ме открие, защото ни блокираха вече и вайберите. Втори вайбер и всичките ни месенджери не работят. И както много знаят, нямам телефони, така че от месец и повече сигурно така ще продължи, докато не се рестартира по някакъв начин. Но тези атаки дребни, разбира се, не могат да ме спрат. И вас, уважаеми зрители, нищо не трябва да ви спира, за да мислите за наистина важните неща и истинските ни проблеми, които засягат от най-малкия до най-големия. Тоест, в момента имате или по-точно всички путни мъже и жени в нашата страна, които не са малки. Пише, че не се чува. Разбрах, че така се кара понеже не следа политическата обстановка, защото не говоря с политици, но мнозина от вас подкрепят и говорят с политиците и работят с политиците. Мисля, че това е много вредно за всеки правилно прогресивен ум, т.е. истински родолюбец, православен християнин и свободолюбив човек в нашата страна. Защото реално нашите врагове сега се радват, че ние ще се изпокараме и изпотрепяме. Тоест вие, които се делите на някакви партии, на някакви организации, било то правителствени, неправителствени, интелектуални, дори и религиозни. Значи единственото, което трябва да ни обедини сега, е борбата, която касае всички. Битката срещу СЗО и скорошната насилствена вакцинация. Битката срещу насилствената цифровизация и дигитализация и пълният терор, който предстои тепърва пред България. Защото, както виждаме, Тръмп го застреляха, опитаха се да го застрелят, Господ го спаси. Ако случайно той вземе властта, нали, не са го застреляли до тогава и не са направили гражданска война, ние имаме един огромен шанс, че Америка няма да поддържа собствени си слуги и няма да има време да се занимава с тях. Няма да има собствена армия, която да ни мачка, да ни трепе, да ни бие, те ще дигнат ръце от България. И ние имаме възможност през това време да се освободиме, разбира се, западноевропейските ни партньори в кавички, начело с англосаксонците, ще продължат да правят интригите, ще продължат да мачкат мъжа да стане жена, ще почват да вземат децата ни от, как се казва, тези служби, социални, така наречени служби, ще разберат българското семейство, ще налагат извращеността, педофилията, педерастията, но с по-малка мощ и няма да има американската мощ. Затова ние трябва да съберем нашата мощ и наша сила в този момент, независимо дали някой нещо бил казал на друг, дали някой откраднал 5 лева или не, дали някой харесва другия, няма нужда да се харесваме, няма да си лягаме заедно. Въпросът е да се обединиме срещу определените и най-важни неща, които ни дават правото да бъдем
човеци с гладно чъ, което означава създадени по образ Божий и подобие, и имайки свободна воля да избираме. Ако някой от зрителите или случайно гледащите има желание да си реже половия орган, да си слага друг, нали, ако иска си слага чип, да си слагат 25 ваксини да умират, това си е негов личен избор, но не трябва никой да налага тези неща на нас, свободните хора. Който иска да бъде добитък, да спазва закона. Закон означава законя за добитък. А човеците спазват правилата, които Господ е създал. Това са 10 правила. По желание. Господ няма нито, знаете, полиция, нито данъчен, нито армия, нито някой да ни чука на вратата, да ни изкарва в концлагер за невакцинирани, да ви отнема децата и да ви превръща в дигитален роб. Оттам нататък вече, като се освободим от тези задължителни и насилствени методи за налагане на нов световен ред, тогава ще се разбираме помежду си за други дреболии. Така че дори да има някой да откраднал някой лев, добре е дошъл бандит или политик да ги вложи в истинската съпротива. За съжаление знаем, че всички така по-едри голеци са обвързани с чуждите служби, имат компромати срещу тях и нямат дупе и нямат смелост да водят война. Аз от 4-ти клас вода, трети клас иска да свалям Байтош, 8-ми клас ме служам на сигурност в Байтошово време. Това хората изчезват. Така че аз поживях като цар до 54 години, мене не ми пука. Даже, както всички много път съм казал, за нас християните да се отървем от този свят като мъченици е рай. За останалите не знам. Давам думата на нашите приятели. Аз просто намерих тук интернет на едно скатално място, обаче батерията ще падне на телефона. Прегръщам ви Ванка, Ангел и Минчето. Това са сериозни бойци, които са признали, затова и само почти с тях се срещам и говоря. Има и други. Липсва тук, примерно, от Варна един приятел, който е военната организация, той също е боец. Липсват хора, но не са много. Има и други с по-така малки качества, защото тук сме тези, които не искаме да занимаваме с политика, не искаме да занимаваме с методите на матрисата. Ако вие сте истински бойци, революционери, уредетели за свобода и това да бъдеш жена, да имаш семейство и да вземаш сам решенията за съдбата си, то вие сте наши приятели. Ако не сте, пак сте наши приятели, защото трябва да се обединим срещу общите врагове и общите проблеми на всички нас. От мене, с Бог напред и вик след него. Бата Геро, благодаря ти и до следващия път. До скоро. Уважаеми зрители, извинявайте за нестандартния и малко неприятен начин за комуникация, обаче просто не успяхме по другия начин. Идеята беше да мога да видите Бата Киро, да се чува по-добре. Сега ще помоля пак да напишете дали се чуваме в момента по начина, по който говорим, дали се чува добре, че да може вие да разбирате това, което казвам. Чакам. Чуваме ли се? Моля ви да напишете в коментар дали се чуваме, защото да знаем как да говорим, за да може информация да достигне до вас. Идеално се чува. Чуваме се идеално. Добре, давам думата на адвокат Ламбова, която да разкаже малко по-детали през юридическата гледна точка и да ни разкаже докъде е стигнал пандемичното споразумение в международен аспект. Благодаря. Това ще бъде най-кратката тема, може би. За всички запознати, един малък кратък анонс, за да припомня какво се случи. Пандемичният договор или преговорите по пандемичния договор бяха преустановени, но това е една кратка почивка и той ще продължи през месец септември. Ще ви обясня как. Припомням, че ние все още чакаме да бъде разгледана подписката, която организирахме с 32 000 подписа и която престоява в парламента, заради това, че на всеки 6 месеца ние се избираме нов парламент, който да валидира нашата воля по въпросите, които сме изложили в подписката, а те са напускане на Световната здравна организация, която вече много хора заблудени до момента разбраха, че това не е някакво НПО, а е агенция към ООН, специализирана здравна агенция към ООН.
и при нея процедурата е да се гласуват с 2/3 мнозинство правните актове, които се явяват като вторично законодателство за всички държави членки. Ако те бъдат гласувани и бъдат приети, независимо дали сме гласували за, против или въздържал се, ние ще сме длъжни да ги изпълняваме. Нашите правораздавателни, изпълнителни органи, правоохранителни органи ще се налага да ги прилагат. Затова единствения вариант, който ние виждаме, е да напуснем тази организация. В нея не членуват всички държави по света, така че не е толкова еретично да се предположи, че можем да бъдем наблюдатели, съветници или да избираме с резервни клаузи кои договори да подписваме с тази организация, с споразумения с нея. Докато сме вътре обаче, този избор няма да ни бъде даван никога. Така, споразумението беше временно преустановено заради това, че двата лагера, глобалният юг, това са африканските държави и някои азиатски, и другите единомислещи държави, европейски държави, чрез представляване от Европейската комисия, държавите членки на Европейския съюз и Америка, Русия, бяха на различни мнения по три въпроси. Единият беше свързан с финансирането, който изискваше развитите държави, в които влизаме и ние, да подпомагат глобалния юг и да участват с по-големи вноски за обмяна на патогените и обмяна на ползите, споделяне на ползите, т.е. всичките тези изследвания, тествания и съобщаване на информация по повод на патогени, вируси и заболявания трябваше да бъде освободена също така от заплащане на патентите. След като се изпокараха, беше преустановено само преговорния процес. Всички се зарадвахме и се надявахме той да не продължи. Сега на 10-та среща, която се проведе между 16 и 18 юли, 3 дни, междуправителствения орган за преговори, ще си помогна тук с документите, които съм извадила от Европейската комисия и от официалната страница на СЗО, проведе в хибриден вариант една среща, която целеше да включи не страни членки, а страни, които са заинтересовани. Това са различни НПО организации, фармацевтични организации, съюзи на медицински сестри, лекари и така нататък, наричат ги заинтересовани страни, така че този хибриден вариант се проведе, само доколкото да вземе решение за програмата, как ще продължат преговорите и за набелязване на въпроси, които ще бъдат решавани. Припомням, че споразумението няма да бъде гледано от начало, ще бъдат разглеждани всички негови варианти до момента, корекции до момента и, както ви бях обяснила в по-ранни срещи и видеа, корекции на корекциите. Това е един сбор от матрица, върху която всяка държава нанася своите корекции и всички останали се произнасят по това кой вариант да остане. Гласуването на самото споразумение ще стане едва когато има някакъв финален вариант. До тогава ние продължаваме да настояваме да бъде разгледана подписката, защото, както виждате, бяха направени много инцидентни комисии, особено последните 2 месеца или един, вече не си спомням в какъв период това се случи,
които разглеждат какви ли не частни казуси, търговски казуси, но за нашия въпрос, който беше подписан от 32 000 души, не можаха да се намери нито време, нито процедура да бъде изкарана от архив подписката. Ще ви кажа още няколко думи за това, което ще се случи през месец септември. Това, което стана също така на тази среща между 16 и 17 е, че един от председателстващите междуправителствения орган за преговори напусна. От Нидерландия беше председателстващия и един заместник-председател, който беше от Япония. Напуснаха и на тяхно място са избрани нови, които с нови сили да продължат тези преговори. Това, което ще е характерно за следващите срещи на преговорите, че те ще бъдат по много строг работен план ще се работи с графики на срещите и с предложени актуализации според случая, се казва. Значи, напълно е възможно някои от актуализациите или възраженията на страните изобщо да не бъдат разглеждани. Сега, изработена е подробна програма, която да бъде разпространена преди месец септември, но колко дни преди месец септември ще и дали ще можем ние да я достъпим, това не е много ясно, защото на този етап, на който се намират преговорите, е съвсем възможно да не бъдат изпращани, както беше досега процедурата, до компетентните министерства. Този опит, който събраха досега работните групи в междуправителствения орган за преговори, показа, че не работи за тях този вариант, в който се обсъждат подробно ревизираните варианти на проекта, на драфта на този пандемичен договор. Така че е напълно възможно този път да го скрият от държавите и да го вкарат в едни неформални срещи, тъй като са предвидени такива неформални срещи и има специален работен график, който ще бъде изработен за тези неформални срещи. Това означава, че на тъмно ще се гледа това споразумение. Също така се изработва правна архитектура на споразумението. Как то ще се отрази на отделните държави и как ще трябва цялото ни законодателство да се преработи, ако бъде прието в съответния вариант пандемичното споразумение. Тук искам, разбира се, това е мое разсъждение, но то е напълно логично, защото аз отдавна следа процеса. Искам да кажа, че доста от тези, които смятат, че след като бъде изработено и подписано пандемичното споразумение, ще има време да се одобри, да се въвежда, да се синхронизира, вероятно това няма да стане. Защото задължавайки се да го приемем като правен акт, правно валиден акт, законодателен акт, то ще суспендира и правомощията на местната власт и местното законодателство. Предвид това, че самото споразумение ще изисква създаването на регулаторни органи, които ще го прилагат, и самите те ще направят излишни националните законодателства и националните органи, които досега са действали в областта на здравеопазването и икономиката и всички аспекти на нашия живот, тъй като знаем, че всички аспекти са засегнати от здравето, хранителната верига и при един непредвидим риск, защото това е въпрос, който не се е гледал до сега никога, анализ на риска не е правен. Ние не знаем, това е една отворена врата, един отворен портал, през който не знаем до каква степен и колко бързо с технологиите ще стане
възможно да се съпротивляваме на този инструмент. Той е и финансов инструмент. Сега още нещо да видя по споразумението, има ли да уточниме. Информационният документ, който трябва да бъде изготвен от секретарията на този междуправителствен орган, трябва да бъде изпратен, както ви казах, до септември, след тази среща ще бъде проведена 11-та и 12-та среща, които са насрочени за 14-15 ноември 2024 година. Виждате септември, ноември, почти през месец, почти всеки месец, за да може бърза се, за да може да бъде приключено според мен до края на годината. И ако наистина нямаме възможност вече да преглеждаме и да следим, т.е. прозрачността е нарушена в приемането на тези документи, ние ще се окажем с един международен акт, който сме длъжни да трансформираме нашето законодателство, за да може да работим само по него. Затова винаги отправяме молба и апел към депутатите, към всяко ново народно събрание, когато се сформира комисията за прякото участие на гражданите в изпълнителната власт, която е компетентна да разглежда подписките и референдумите, да се извади от архив и да се разгледа. Да видиме все пак възможно ли е да се проведе някакъв дебат по този въпрос и какви мерки могат да се вземат. Защо никой от депутатите не иска да разгледа тази подписка? До мен достигнаха исканията на Вера Александрова и Маргарита Генчева от Възраждане, които искат да им дам документи, които да разгледат, но аз виждам, че те не са наясно, че това не е просто един договорен споразумение. Това е един процес, който е траял 3-4 години и той има своето развитие и своите корекции и своите процедури, които трябва да бъдат много внимателно и детайлно разгледани. И това не става просто с изпращане на едни документи, затова поисках да се срещнем. А какво по-добро от това да ни поканят вносителите да отидем в парламента, където е подписката и където е мястото на тези разговори? Защо трябва да си изпращаме SMS-и, защо трябва да се чуваме по телефона или да си изпращаме документи? Това вече сме го правили, аз съм го казвала много пъти. Изпращали сме, давали сме. Дори от Ангел Славчев, депутат от Възраждане, бях обвинена, че единствено и само заради мен не се гледала тази подписка. Написал го като коментар в моя профил. И аз се чудя защо, след като аз от началото на този процес съм следила и съм запознавала обществеността с всяка една среща подробно. Правила съм видеа, правила съм подробни публикации и оттам са запознати всички. Дори обществеността е по-добре запозната, отколкото депутатите в парламента. Защо трябва аз изведнъж да се окажа пречка? Тогава си отговорих на въпроса, защото очевидно вече всички са наясно, че това ще бъде проблем дори за техните службички в парламента и ще се опитат да направят един ремейк на това, което до момента като огромен труд беше направено от всички нас, които се занимаваме с борбата срещу споразумението. Само че, уважаеми господа, това би могло да стане само ако започнете от начало. Времето вече достатъчно време мина и беше изядено от вашето бездействие. И този ремейк ще бъде една подла и една несполучлива имитация. Така че, вместо да ми искате документи, документите са в комисията
в тяхната цялост с едно голямо мотивирано становище, в което присъства и становището на Министерство на земеделието, което е против пандемичния договор и което прави отличен анализ на поне в 7 точки на рисковете, които ще настъпят, ако бъде подписано. Така че единственият начин, по който може да продължи успешно процеса е да заявите, че ни подкрепяте, ако наистина ни подкрепяте, а не да не искате документите и да ни поканите на изслушване, така както си позволихте да поканите всякакви празнодумци на последните комисии, които правите. Вие показахте, че може да правите комисии, на които не ви трябва мнозинство. Така че няма защо да се оправдавате, че не ви трябва мнозинство, ако сте опозиционна партия. Ще направите точно такава комисия, каквато ни направихте сега като показно. Ще ни поканите 7 или 8 човека вносители и ще можем да набележим стъпки. Тогава ще стане ясно, подкрепяте или не подкрепяте подписката, подкрепяте или не подкрепяте членството ни в СЗО, подкрепяте или не подкрепяте пандемичния договор. С най-прости думи можете да го кажете. Няма нужда да търсите причини, заради които тя не може да се разгледа. Дори и да я отхвърлите. Ние искаме да знаем, че вие сте тези, които я отхвърляте. Не я признавате. И искате да продължим да сме в тази терористична организация, която ще отнема от правата ни, която се бори с здравето ни срещу него, но тогава вече ще знаем кой стои срещу нас и как трябва ние да ви отговорим, когато има избори. Уважаеми зрители, малко информация от кухнята. Първата среща относно това да ни се съдейства за подписката за СЗО беше през 2022 година, преди да започне. До ден днешен 4 или 5 депутати от Възраждане просто отказаха, защото казаха, че шефът не разрешава. Нали? Знаете какво ще се случи. До ден днешен ние не получихме съдействието, което искахме. Говоря за БАЧ, аз ги подкрепям. Като най-интересното нещо е, че, както каза адвокат Тамова, те показаха в случая, че могат да инициират комисия. Много бързо се задействаха, сякаш някой натиска някакво бутонче, ли се случиха и може да се свърши работата, ако има желание. Нали така? Да, всъщност имаше един депутат, Дим Дренчев, взе документи и каза, че ще ги придвижи, после още един, който беше... Петър Тодоров. Да, нека да бъдем честни и да не премълчаваме информация. Аз не си спомням. Но така не се стигна до... Да, казаха, че няма достатъчно кворум, няма достатъчно сили и мускули в комисията, за да се наложат и никой не иска да извади от архив. А защо не ни поканиха на изслушване? Да, всъщност ние не искаме да решат генерално въпроса с решение на Народното събрание. Но това, което в момента се внушава, че едва ли не е била отхвърлена, това не е вярно. Тя изобщо не е вадена от архив, нека да се знае добре, защото ако е извадена от архив подписката, а тя е архивирана, защото предходната легислатура на Народното събрание, на първото Народно събрание, което е прие, това беше 47-то, е длъжна при затваряне, при прекратяване на легислатурата на събранието с неговото изчерпване заради изборите, да я архивира за следващото. Следващото не можа да направи комисия, 48-то, 49-то, 2 пъти настоявахме за комисия и правихме атака с имейли, декларации и така нататък. Също ни отвори. Там причините бяха, че председателя на комисията от ДПС и не бил съгласен. Сега, от председателя ли зависи? Ние искаме да чуем кой е съгласен. Ако въобще някой е съгласен с нас, нека да чуем от него, че е направил и да видим протокол, че е направил това предложение. Не да ходят да си говорят по коридорите и после да ни отговарят, че нямало начин и нямало депутати. От парламентарната трибуна да повдигнат въпроси и да споделят. Дори и да няма комисия. Да. Не зависи абсолютно нищо. Аз не знам, че разчитате, че те могат да вземат някакви решения. Ако не зависи нищо, защо тогава агитират хората да гласуват за тях? И защо им обещават? И защо крещят на хората по време на избори, че били против СЗО? Кое им е противното? Те играят цирк.
играят цирк. Да. Направо давам думата на Ангел Ангелов и той да каже няколко думи и после искам да представя последната му книга, защото считам, че който иска да навлезе малко по-дълбоко в процесите и управлението на дълбоката държава, за да може да предпази най-вече себе си и семейството си, такъв наръчник за революционери, както го е кръстил той, ще бъде нещо много полезно, така че давам му думата на него да сподели с няколко думи през неговата гледна точка времената, в които живееме, как вижда бъдещето на България и на света през неговата гледна точка и как мисли, че е най-добре всеки един от нас да постъпи, за да може да се съхрани максимално. Ашка, заповядай. Благодаря ти. Аз не съм се подготвил да такива дълги речи като адвокат Киро, но значи, моята гледна точка е, че цялата система трябва да се подмени. Аз лично не вярвам изобщо в тази система. Според мен играят абсолютен цирк тия депутати в парламента. Всичките решения, които взимат, са само за пред хората. Реално не ги взимат те. Ние нямаме никакви инструменти за контрол. И за мен специално хората трябва да се организират в собствена организация, децентрализирана, т.е. да няма лице, което да може да взима решения от името на другите хора и да създадем съответно нужните инструменти наши, за да може ние да си взимаме решенията всички заедно. И това е единственото решение според мен за изход от тази ситуация, защото, както виждаме, някои говорят за президентска република или там за какво говориха. За мен това е все едно гледаш това, което се случва в САЩ, ще се случи и тук пак абсолютно същата работа. Няма никаква разлика. Ако някой си мисли, че примерно Радев може нещо да се противопостави на колонизаторите, значи изобщо не знае къде се намира според мен. Нали? Единственото решение е всички заедно да преборим проблема. Няма как да разчитаме, че ще гласуваме за някой и той от наше име ще направи нещо. Това е моята гледна точка. Добре, Ячка, благодаря ти. Искам само да споделиш няколко думи, тъй като искам да направим неофициална реклама, тъй като ще направя отделно видео по темата специално върху книгата. Това е последната книга на Ангел Ангелов, в която се казва, само ще помня приятел, дали се виждали още да приближиме. Мога да се покаже последната книга. Уважаеми зрители, книгата се казва "Ще има война и матрицата ще падне. Наръчник за революционери". Тези от вас, които се чудят какво е матрицата, нека първо да изгледат филмите Матрицата, тъй като първият филм на Матрицата. Много хора мислят, че това е игрален филм с холивудска продукция. Истината, че филмът е 100% документален и за да могат да скрият нещо, ни се представя пред очите. И ще помоля и ще дам думата на адвокат Амова да разкаже за нейната гледна точка за тази книга, тъй като това е едно бижу, което няма да го намерите, няма да намерите авторът в някое видео, поканен по националните медии, тъй като там ще се покажат неща, които вие не искате да знаете, като това, че ние сме корпорация и сме регистрирани в търговския регистър на САЩ, за което много често ни се подиграват, но когато всеки човек влезне и погледне, че това наистина е така, всяка една държавна институция на Република България е регистрирана в търговския регистър на САЩ, става зловещо. Не само на България. Да, за това ти ще разкажеш повече, за това давам думата на адвоката Амбова да каже няколко думи по тази книга, тъй като това нещо за мен всеки човек трябва да го има в своята библиотека, защото това е една от най-добрите инвестиции. Знание, което никой не иска да знаете, което няма много усилия да бъде намерено, за да се покаже, както и първата книга, мисля, беше "Игра на богове", нали така? В първата книга също има уникална информация, която за да намерите трябва да търсите години, да четете, а там е представено синтезирано не за друго, а за да може, ако Ангел живее прекрасно няма значение къде е в България, но около него е кочина, хората се мъчат, той няма да живее щастливо, няма да е добре, неговите деца няма да растат в една нормална среда. Ако помогне дори с нещо мъничко, всеки един човек да подобри във всяка една фаза или по нещо малко в живота си, цялата общност започва да живее по-добре и тогава средата около него няма да е кочина, ами ще започне по-малко да бъде изчиствана и да бъде по-добре за всички нас. Защото ние сме общество, не можем да живеем по-отделно. Ако вие сте земеделец и гледате
под две зеленчуци. От време на време ви се прияжда кисело мляко и отидете при човека, който е фермер, гледа животни, произвежда месо, произвежда мляко и млечни продукти. Взимате си от него, след това отивате при човека, който поправя коли, който е дърводелец. Ние сме свързани и не можем да живеем по-отделно. Дори и да искаме, давам думата отново на адвокат Ангел. Да, малко като на събрание вървим, но щом си даваме думата. Сега, аз ще кажа две думи само за тия регистри, в които много се популяризира, че сме били регистрирани. Такива регистри има много. Това, че някъде сме попаднали като информация, не означава, че и някой ни третира като корпорация, не означава, че сме точно корпорация. Разбирате ли, има такива доста регистри. Само в България дори има 770 регистъра, последно ги бях проверявала, в които тази информация се... всяка информация, нали, се... статистира, не знам, друга дума не ми идва в момента, води се статистика за много данни. Тоест, данните опасното е това, че икономиката минава на едно съвсем различно ниво, т.е. икономика на данните. Тук вече няма да си обменяме стоки и услуги, а ще си обменяме данните за стоките и услугите, данните за нашето здраве и един глобален администратор след цифровизацията и въвеждането на цифровата идентичност. Тя не е самоличност, забележете, тя е идентичност, защото ние се превръщаме в една сянка на нашия живот в компютъра. И с един клик можем да бъдем заличени, унищожени, след това не можем да си я възстановим дори. Така, книгата аз я прочетох веднага след като Ангел я създаде и тя е изброила, той е изброил в нея всички свои вдъхновители, от които е черпила информация. Така че всеки, който от тук нататък ще се появят, който я прочете, ще каже да, ама той залита в някакви неща. Не е важно в какво залита или дали е коректен или точен. Важното е, че се опитал да направи една малък формат книжка, в която да е достъпна информацията за много хора, които не могат да си обяснят много неща и които не са се замислили, защото живеят под психозата на TV манипулаторите. Нали, телевизиите са един психологически манипулатор и контролер на нашите мисли. Така, обикновено, за да се напише нещо кратко, което да обхваща толкова много аспекти от нашия живот, т.е. заблудите в нашия живот, се изисква страшно много време. Или, с други думи, нямах достатъчно време, за да направя още по-кратко. Нали? Така, иначе може и по-кратко. Ако беше отделил още няколко години, може и по-кратко. Да? Защото много хора, обикновено и аз като пиша и други като пишат като нас, казват, може ли толкова да не се разводнявате, кратко и просто да се каже. За съжаление, когато се говори просто, не може да се генерира сложна мисъл, както и критична. Простите думи генерират само прости мисли и затова не е възможно някои неща да се кажат прости. Някои неща наистина трябва да се прочитат. Който иска, който не иска, да слуша традиционните медии и да се занимава с TV политиците, защото тук нататък политици, които да имат собствени решения, няма да има. Ние ще гледаме по телевизията и това ще генерира нашите решения. Те са, както виждате, битките им са телевизионни. Водят битки в телевизията. Ако можеха да хванат по един меч, като стария рицарски начин и да размахат, тогава щяхме да видим кой е прав и кой е крив и кой е по-силен. За сега крещят, нападат се и нищо не става. Аз прочетох какви са решенията на Ангел Ангелов.
за едно общество, което той накратко представи, за това как вселената на глобалистите ще ни вкарва от война в война, за да може, това са войните на изтощението, за да може ние да не можем да си вземем дъх, да не можем да имаме правно валидна воля, свобода на волята. Те постоянно ангажират съзнанието, за да им поддържат в матрицата. Това е целта на тия войни и на всички тия проблеми, които изкуствено създават, защото в реалността такива проблеми няма. Нито има глобално затопляне, нито има COVID. Това всичко го създава, за да ни държат в матрицата. Това е истината. Да, или всъщност държавата е платформа и фирма с това, което... Да, но колкото повече време отделяме на това, с което ни ангажират, толкова повече се придържаме към самата матрица. Идеята е изцяло да ги игнорираме, по никакъв начин да не се съобразяваме с това, което те ни казват, че трябва да правим и да създадем наша собствена матрица, която да няма нищо общо с текущата. Да. Защото те сега в момента искат да сменят текущата матрица с много по-лоша дигиталния консолер, който подготвят. Така че единственото спасение е да си направим наша собствена система. И какво правят? Всяка една трансформация за следващото ниво преминава през това да се унищожи старото, като изчерпало своя смисъл. Те се опитват да ни внушат във всяко едно отношение, че всичко е изгубило смисъл. Изгубило е смисъл семейството, изгубило е смисъл традиционната храна. Приеха регламента за насекомите, приеха регламента за патентите. Този регламент за патентите създава за новите геномни техники, за новите геномни техники създава едно качество на патентна способност, което ако искаш да отглеждаш нормална храна, няма как да преодолееш. Тоест трябва да минеш през патента или да си закупиш семена, които са патентовани. В противен случай се явяваш замърсител на тези, които са по регламентите. Или с други думи, ние не трябва да разчитаме, че тези закони, които от тук нататък стават, се приемат, ще бъдат в наша полза. Не трябва да разчитаме и на регулацията, и на правораздаването. Колкото и да бъде един съдия, разбиращ проблема, той е длъжен да приложи с предимство европейската регулация. Вървиме от година на година към повече служебни правителства. Ние сме окупирани от чужда армия, ние сме суверен, така че дори да не знам какво може да приложи. Освен това, виждате, че сме от служебно на служебно правителство. Целта е точно такава. Да нямаме отговорни хора, защото според Конституционния съд президента трябва да носи отговорност за решенията на правителството, а той не носи. Той казва, че ги е делегирал правата им и те за своите решения носят отговорност. От друга страна, те казват, че са служебно правителство и не носят отговорност. И ние търсиме към кого да се обърнем. Дори в най-тежките години, нали, на репресии, при комунизма и социализма, имаше хора, към които можем да се обърнем, до които да пишем. Сега са едни сайтове, едни електронни форми, на които след като пуснеш сигнал, жалба или искане за становище, после не можеш да откриеш дирите на този документ и се започва едно безкрайно обаждане. Ние не знаем кой отговаря. Зад машината стои едно зад компютърно устройство, което за сега е човешко, но съвсем скоро няма да бъде биологичен субект. Той ще бъде изместен от облака. Тогава вече наистина няма да има от кой търси отговорност, като през цял време се комуникираш с изкуствен интелект, той взима решение. Само искам да ви прочета два цитата, които са един е за свободата, другия е малко по-дълъг, за да видите просто само от един цитат колко много ще добиете много представа за самата книга, за да знаете дали да я вземете. Нищо, абсолютно нищо на този свят не е същото при липсата на свобода. Свободата е най-висшата ни ценност и като такава трябва да сме готови на всичко, дори да се разделим живота си и за да я съхраним. И сега по-дългият цитат. До тук обясних как в момента се създава завършено цифрено копие на света и как по-късно ще се опитат насила да й натикат вътре. Истината обаче е, че не бях съвсем искрен, защото понякога е невъзможно да разбереш и осъзнаеш нещо, за което не си напълно подготвен предварително. Ами ако ви кажа, че такова копие образец на обитаемия от нас парк всъщност вече съществува,
сигурно от много преди да се родим, електронен дубликат не само на природата, но и на абсолютно всеки човек тук, на цялото му имущество, движимо и недвижимо, на роднините и близките му, на здравословното му състояние, от най-малките бележки до броя на здравите, от най-малките болешки до броя на здравите зъби в устата и дори на емоциите му. Знам, че подобна информация е доста трудна за храносмилане, но рано или късно ще проумеете, че някъде по света най-вероятно има машина с изключително напреднал изкуствен интелект, разиграваща сценарий на целия ви живот, който директно проектира върху ваш дигитален близнак. Машината не само определя кога ще сте весели или ядосани, кога ще се влюбите или разделите с половинката си, кога ще ожулите колата си или пък ще се спънете и ударите в коляното, но дори и точния час на смъртта ви. Да, в този виртуален свят всеки играе своята малка епизодична роля и се разхожда буквално с обратен брояч над главата, отчитащ времето до последния му кадър. Аз по-страховито нещо не съм чел и в цитатите от страшните романи. По повод на свободата бих искала да кажа, че докато сме роби на храната си и нямаме достъп до това да я произвеждаме, докато живеем в кутийки, аз разбира се не съм една от тези, за които говоря от 2 години, които ме познават, знаят защо и как е станало. Ще стоиме в фермата, която ни предлага само храната, която е произведена за нас и няма да можем да сме истински свободни с тази храна и с тези облъчвания, с този ритъм на живот, с работата, която работим. Така че, ако искат хората поне малко по-свободни да се почувстват, то тогава трябва да се откъснат от тези зависимости, защото много хора приемат храната си буквално като наркотик. За тях е много важно днес да отидат, да напазаруват. Искам да дам един пример с филм от, мисля, че 59-та или 60-та година беше Екзодус, когато качват евреите на един кораб, за да напуснат Англия и да отидат до който го е гледал, може да ме поправи, защото не си го спомням много добре. Какво правят? Те правят един протест, една стачка гладна, само и само да тръгне кораба към земите, които искат да населяват. Англичаните им дават храна, която те, въпреки че са изтощени, изхвърлят демонстративно през кораба и започват да умират от глад и от болести, но не отстъпват от каузата си. Какво стана, когато дойде ковида? Всички се струпаха пред магазините и започнаха да протестират защо не ги пускали без маска? Защото отивате във фермата на производителите, да купувате тяхната храна. За това както искат, така ще ви третират. Ако вие не искате или искате да ги изгоните, спрете да ги захранвате с вашите пари, спрете да им пазарувате стоките. Няма нужда да слагате маски и да протестирате, че слагате маски в магазините. Ще пазарувате от другата там, където няма. Те се наредиха на едни опашки всички хора да се запасят за месеци наред. Защо? Защото приемат храната си като наркотик. Защото са зависими от нея. Докато са зависими, няма да имат тази свобода. Тази свобода иска лишения. Тази свобода иска да бъде заплатена цена за нея. И когато ние покажем, че можем да заплатим тази цена, тогава ще можем да се освободим от зависимостите. И тогава наистина ще срещнем тези, които хората питат, кажете как да го направим. Това е като покажем упорство и като покажем, че тези зависимости, които ни държат, не са по-святи от свободата ни. Можем да гладуваме и можем да работим. Интересното е, че ние по принцип никога сме били свободни. Те ни лъжеха, че сме свободни, че живеем в демокрация, понеже много хора повярваха на това, че сме свободни. И сега искат много система вече да се знае, че не сме свободни, дигитални концове, защото хората иначе почват да си вярват, да искат още повече свобода
И затова решиха да сменят режима вече, за да няма смисъл да ни лъжат повече, да ни покажат кой кара влак, като се казва. И ни вкарват в битки. Тази последния месец е точно такава. Хората се разделиха, хвърлиха им един кокъл, който на практика беше за да се счупят хората зъбите в караници. Кой е прав и кой е крив. Но виж как се облякоха хората. Всички се облякаха и започнаха. Имаш един положителен герой, един отрицателен, нормално да единствената цел, аз мислех да не се меся, но все пак се намесих, защото виждам, че хората не разбират. Единствената цел е до следващите избори те да останат като кръвожадни кучета, да се карат и да не могат да се опомнят за единствена важната цел, че ние сме против тези, които ни лъжат. Ние имаме общ враг там, който е в парламента. Именно, да. То, който ни лъже. А те всички там лъжат, така че... Да. Изходят извън парламента. Да, ето вижте, едните казаха, откраднаха ми партията, нали? Защото влезе човек вътре, който се опита да ги открадне. Самата дума партия ти разделяш, разделяш хората. Значи... Другите казаха, откраднаха ми електората. Как можеш да откраднеш електорат, замислете се хора, и те се увличат. Как може да се открадне електорат при положение, че това е само 30% тия са, които са гласували. По-малко от 30%. Да, ама стоят 70%, които не са гласували. Защо не си вземете от него, ако сте толкова кадърни? Защо не си вземете от тях? А казвате, че някой ви е откраднал. И ето хората започнаха да спорят, нали, в този наратив, че вие ни откраднахте нашите хора. Как се крадат хора? Ти, ако не можеш да завладееш интереса... Говорим за десетки хиляди хора. Да. Не просто за 5 човека. Да. Няма как да се откраднат хора. Просто явно не сте успели да ги задържите и се замислете защо други пък са успели да ангажират част от тия, които не са гласували. Защо не се насочите към 70% не гласуващи, а се карате за едни 30%. И тези 30% не се ли чувстват като някакво пушечно месо, като някаква стока, която се разменя между 5-6 партии? Буквално те търгуват с доверието на хората. И хората са много активни и са много горди да защитят този, в който са се огледали, защото той казва нещата, които те искат да чуят. А те искат да чуят прости неща, защото, както казах, нямат критично мислене. Той идва след като се усъмниш в думите на този ръководител на партия, както искат да го наричат, единствен борец, герой и така нататък. Така че... По принцип, извиня, пак ще прекъсвам. Значи най-скъпият ни ресурс тук на нас е времето. Това е единственото нещо, което не може да си върнем. Да. Тяхната цел е постоянно да ангажират нашето време и нашето внимание с тия циркове, които разиграват. Съответно, ние, ако постоянно, както сега ти коментираш, ние коментираме месеци наред, седмици в случая, като свърши това, ще измислят нещо друго и него ще почнем да коментираме. И така постепенно те постоянно ни държат в тази матрица. Тоест ние, нашето съзнание... Хипнотизирани си. Да, то постоянно те ни дърпат към матрицата. Нали за това казвам, че са тиви политици. Да, именно. Значи ние трябва изцяло да ги игнорираме и точно не се съобразяваме с тях. Ние да се организираме изцяло отделно от тях, да си направим наша собствена система, и тяхната ще рухне, защото като няма кой да я подхранва, тя ще рухне от само себе си. Тя се държи единствено от хората. Но това означава да подлагат на съмнение всичко, а хората не могат, защото са зависими от храната. Значи храната се произвежда пак от хора. Ние, като се обединят хора, които си произвеждат храна, те може да са независими от самата система. Затова казваме, че трябва да се освободят от зависимостите си от системата. Да. По принцип, те и самите пари, значи парите пак идват от тази система, от тази матрица. Ние ако си организираме те се контролират на ценностите, защото... направим наша собствена финансова система, може да не е финансова, може някаква друга да е. Система, в която да може да си разменяме различни стоки и услуги. Заради парите ценностите са заменени с цени, защото те имат критерии, някаква стойност, която се дава от някой. Днес ти можеш да нямаш нужда от хляб, да кажем. Да, от хляб и за това да не си го купиш, значи днес цената му може да е по-малка, защото не се купува, но той се произвежда в такова количество, че да бъде изхвърлен. И това го поддържа скъп.
А няма нужда, примерно, да се произвежда толкова. Но това прави контрола на парите. Защото някой се опитва да, нали, това да е мой бизнес и по този начин да капитализира продукцията. Значи, по принцип, това, което в момента, нали, се случва, един човек да може да притежава много повече от това, което му трябва, това също не е правилно. За мен, написано в книгата, не може един човек да притежава примерно 50 къщи, 200 коли и така, защото този човек вече почва да контролира другите. Нали, смисъл, той получава власт, която го прави по-влиятелен от останалите хора. Това също е една нова система. Тук ще те обвинят в социализъм. Не е верно, не е верно. Аз съм го обяснил, че няма нищо общо, защото социализъм и капитализъм са двете лица на една и съща монета. На една и съща, точно. Те са измислени от тях, от тия, които ни управляват. Да. Това, което аз предлагам е нещо коренно различно. Обяснил съм го на всяка мога така, нямам такъв изказ като те да се развие. Но... Който иска да разбере, може да си вземе книгата от сайта Godless Era, нали така? Да, Godless Era, точно. Ще има война и матрицата ще падне, наръчник за революционери от сайта godlessera.com. Който иска може да разбере повече и препоръчвам и първата книга Игра на богове, която също ще ви хареса, защото просто това е задълбочен труд, който да обясни на по-разбираем език процесите и геополитиката изобщо в света, защото ние сме една малка брънка от цялата огромна машина, която въобще дори ние нямаме представа как функционира и както каза Ангел, политиците играят такъв цирк, че само и само да занимаваме, да гледаме телевизора и да сме разфокусирани от по-важните неща. Тогава, като дай да приключим с някакви нашите пожелания, какви са към хората? Да спрат да се карат помежду си и да водят тия битки, защото целта е да бъдат пренесени от политическото поприще в тях, за да ги държат възбудени като срещу някакъв консолидиран враг, а той всъщност не съществува. Съществува само в техните глави. Нали? Те им го внушават. Виртуално. Самите проблеми, които внушават, те ги нямат в реалността. Всички проблеми, които матрицата постоянно ни придръпва към тях, са виртуални. Проблемите са, че вкъщи нямаме време, примерно за децата си, за близкия си, за някой друг, защото само се и такива неща не занимават, само ни държат бедни и гладни и потиснати и репресирани. Това е врага ни. Не сме си врагове, ние самите повече човечност да проявят и да броят до 10 преди да кажат нещо или да се насочат срещу близния си с агресия. И нещо станало тривиално, просто да не гледат телевизия. Това е много важно, защото самата телевизия им променя мозъците. Дори, понеже имам приятели, които казват, аз нали знам, че лъжат, но ги гледам просто, защото за какво ще излъжат. И аз после, като го слушам как разсъждава, той повтаря абсолютно, че което съм казал от телевизора. Тоест те го програмират, той дори не може да разбере, че го програмират. Да, те са психогенератор. Това точно така. Психиката ви генерира. Телевизията е нещо, което някой е решил да ви покаже какво вие да гледате. Там вие нямате избор. На всяка една програма има нещо, което някой е решил да ви покаже. Ако искате да гледате научно предаване, вие просто няма да го намерите, защото никой не иска вие да знаете как да си направите сами ток вкъщи, защото вие трябва да сте зависими от енергията и да плащате. Специално за науката бих казала, че науката се разделя на две. Има наука, която хората не могат да достъпят, защото тя е потисната. Тя е обявена за конспираторска или такава, която не била доказана. Доказана е само тази, която е удобна за глобалния елит, който иска да стерилизира мислите, физиката, да, и живота ни като цяло и нашето бъдеще, да ни раздели. Ние за това днес се събрахме, както ето Бати Киро беше включено отдалече, за да сме заедно, защото да заземим. Когато и муркате заедно, а не се пръстите отделно, много по-трудно може да бъде счупен. Да излезнат от контекста на гаврите и на караниците, а хората поне малко да се опитаме да ги Прочетете една такава книга и ви уверявам, че ще бъдете много по-доволни от себе си, защото сте направили нещо много по-полезно, което ще отвори малко повече вратата, през която да видите, че света не е изобщо такъв, какъвто ни го показват, а едно много по-различно място. Една такава книга, има доста такива подобни.
от български, от чужди автори, които да ви покажат гледната точка такава, каквато елитът не иска вие да я видите. От мен лека вечер. И бъдете мъдри. Аз винаги казвам, бъдете мъдри. Лека вечер и от мен. Всичко добро.